протокол. Както винаги, политическата партия ГЕРБ в коалиция със СДС ще провежда изцяло позитивна кампания. Между хората, за всяка една община имаме проекти, които ще представяме на жителите, ще бъдем позитивни. Искаме да върнем държавата към нормалността, да се приключи с това безвремие, хората да живеят доста по-спокойно, отколкото в момента. И действително позитивно с този екип, който е изпълнен с професионалисти, съм сигурен, че ще постигнем с нашите послания, ще достигнем до всеки един човек от Бургас от региона и ще докажем, че ние сме можещи.